земя. На теб се раждаме, съзряваме, копнеем, на теб творим, създаваме блага. Понякога в космоса живеем и пак при теб се връщаме, земя. Ще наблюдаваме изпълнение на ансамбъл за автентичен фолклор Дикани при Народно читалище Дядо Иван на Рабаджията, 1927, село Царацово, община Марица. Ръководител Радослав Иванов. Чакай, не бери.